Саул беше първият цар на Израил. Висок, силен, красив, избран от Бога. Народът го обичаше и той започна добре, със смирение, но властта започна да го променя. Бог му заповяда: изтреби амаликитците напълно. Саул не послуша, пощади царя и най-доброто от добитъка. Пророк Самуил го изобличи: послушанието е по-добро от жертва, понеже отхвърли Божието слово и той те отхвърля. Саул продължи да царува, но Бог вече не беше с него. Божият дух го остави, а на Давид, млад овчар, Бог даде новото си благоволение. Саул започна да завижда, да се страхува, да полудява. Преследва Давид, хвърля копия, губи разума си. В последна битка срещу филистимците Саул е тежко ранен. За да не бъде пленен, се хвърля на собствения си меч. Един цар, започнал с благословение, завършил в мрак и самота. Саул не беше победен от враг, а от собственото си непокорство. Да имаш дарба не е достатъчно, без послушание към Бога. Ако ви харесват клиповете, моля, абонирайте се за канала.